Колко трудно е да опишете всички тези детайли на разбираем език на колегите си евродепутати от другите държави. Изключително трудно. Решението за Северна Македония ще се вземе в крайна сметка от много хора. Да, българската дума е също ключова, но останалите, които гледат отстрани, разбират ли кой е прав, кой е крив в случая? Абсолютно сте прав. Това беше голяма част от нашата работа до последния момент вчера. Да обясняваме нещата. Да, голямо е изкушението да ги обясняваш от българска гледна точка, но ти трябва да ги обясниш така, че ще се позволя тази дума да ги направиш конвертируеми. Да обясниш защо това е въпрос на ценности и на европейски ценности. Какво се нарушава от принципите на Съюза, защото ако тръгнем по линията, нека аз като българин да ви кажа какво ме обижда или какво ме дразни в държанието на медиите или на властите в Република Северна Македония, тук половината колеги ще кажат, мен какво ме интересува. Все едно някой белгиец да ми каже, искаш ли да ти разкажа какво ме дразни в отношението на холандската преса към фламандските фербери. Аз ще кажа, да, сигурно ще ми е интересно, но не в момента, нали, защото имам малко работа. Изключително важно е да намерим правилния подход. Вчера, в вчерашния ден беше заседанието на нашата парламентарна група преди днешното гласуване. Аз си позволих да поискам думата и да опиша какво предстои днес, да помоля колегите да следват вотинг листата, която ние предлагаме, нашия екип, аз като докладчик в Сянка. Аз не скрих от тях, че ние следваме една линия, която България смята за правилна, но в същото време казвам, че това е линията на Европейския съюз и на парламента, на европейските принципи. Имаше хора от нашата делегация, които казаха, че те няма да приемат тая линия, защото имат други пристрастия, които пък бяха доста очевидни. И това са правили колегите във всяка една група. Това са правили не просто с колегите депутати, това са правили хора от нашите екипи, които разговарят един по един. Да речем, аз мога да говоря с мои колеги от други парламентарни групи, да им обяснявам защо е важно, опитвайки се да обърна или да спечеля техния вод. В същото време, колегите от нашите екипи, нашите асистенти, нашите съветници политически, които са българи, говорят със своите колеги на своето хоризонтално ниво от другите групи, защото какво по-хубаво от това нашия политически съветник да обясни на политическия съветник от някоя друга група нашата позиция, когато депутат от другата група отиде при своя политически съветник и каже, виж, аз съм силен по въпросите на търговията и на спорта и на риболова, ама не и на тая политика тук с Македония. Какво ще ми обясниш как да гласувам утре? За нас е изключително важно политическия съветник в тази друга група да може да, ако не да даде нашата позиция, поне да даде безпристрастната позиция, а не тази, която тук Скопие се опитва да налага в целия парламент.